Здравейте, машинки! Здравейте! Продължаваме с нашата поредица чуждестранни мистерии и загадки. И ако сте пропуснали мистериите ни от България, може да ги видите горе вдясно. Сега ще ви разкажем поредната зловеща история, този път за един доста известен демон. Но преди да започнем, искаме да благодарим на Любомир Петков за прекрасната идея. И останете с нас, за да разберете за какво става на въпрос. Също така много ще сме благодарни и наистина, ако не забравяте да се абонирате за канала и да слагате палци нагоре, защото наистина това оказва голямо влияние върху нас. И ако все пак имате някакви идеи, като цяло мнение за клипа, също оставете по един коментар. И само набързо да припомним, имаме код Funbusters за 10% отстъпка за книгата Изгряващи изобретения и иновации. Също така, като поръчате книгата, ще получите подарък – стикер от нас. Създателите на филмите на ужасите често попадат пред едно огромно изпитание, а именно да създадат такъв ужасен образ, който сериозно да оплаши зрителите им. Именно и тук срещаме монахинята демон Валак, който най-вероятно доста успешно прави това. Истината обаче е, че този демон не е реално така изглеждащ, както е описан във филмите. Обикновенно той е описан като дете, което язди двуглав дракон и дори присъства в наръчника за лов на демони от 17 век. Най-вероятно сте гледали и филмът Монахинята, където е описан този образ. Холивуд обича да представя истории по действителен случай, но ги разказва по по-различен начин от реалността. Валак най-често се представя в средновековието като дете, което бълва змии и гущери. Но защо е било необходимо да се създава такова същество в митологията? Днес най-вероятно никой не вярва в тези истории, но в миналото, когато едно общество е доста лесно контролирано от църквата, нещата се променят. Първата му поява е в ключът на Соломон. Оуен Дейвис е експерт по демони и заявява, че съществува книга, която съдържа най-различни заклинания, проклятия и природни тайни, както и мъдрост, събирани през вековете. Говори се, че самият Соломон най-вероятно е човек, който може да контролира и призовава духовете. А според вас, защо точно се е нарекал Соломон? Отговорът се крие в Стария завет, където царят се слави с голяма мъдрост. През 2 век преди Христа се появява твърдение, че ако разбираш астрология или владееш магия, то ти се православяш с мъдрост. В книгата има поместени 72 демона, които владетелят е успял да прокуди от земята. Той също така написал и техните имена и инструкции, ако отново се върнат, как да бъдат премахнати. Валак има няколко имена, за които ще ви разкажа. На места се среща като Улак, Вало, Долас и Волач. 62-рият е именно той, който е описван като момче, което носи ангелски крила, яхнал двуглав дракон. Освен змиите, той може да открива и всякакви други съкровища, които надали ще успеете да поделите с него, ако случайно се случи това, тъй като той има голяма армия от 30 демона. А пък ако случайно го направите, викнете ни и нас. Библията не съдържа никакви текстове относно книгата на Соломон с 72 демона, а именно тази книга е забранена от Ватикана. Архивът на Ватикана се събира и поддържа до 1966 година и след това официално премахнат. Тоест след това е нямало нужда от него, но винаги може да проверите какво не се е позволявало от католическата църква. Относно книгата на Соломон, тя не се смята за религиозна, но пък е класифицирана като ерес. Има един голям парадокс, че книгата, въпреки че е забранена, именно най-многото хора, които я притежават, са католически свещеници. Именно забраненото е най-сладко. И именно заради това, поради тази забрана, много хора се я купуват и пазят в Европа. Ще откриете, че някои филми като Заклинанието започнаха да я използват обстойно за главните герои. Появата на Валак и употребата му в Холивуд е повече от впечатляваща. Дори се появи специален филм за него през 2018 година, наречен Монахинята. Доста е готин и ако случайно сте го пропуснали, поправете този пропуск. А реално първото му появяване беше в Заклинанието 2. Макар и да говорим единствено за митови и легенди, Лорейн Уорън до последно твърдяла, че е виждала това паранормално същество. Последователите на църквата също потвърждават тези думи. Семейство Уорън получава светлината на прожекторите през 1976 година, като съпругата се представя за медиум, докато нейният съпруг е известен демонолог. През 1977 година те разказват преживяването в Амитивил, а 2 години по-късно имат и телевизионно предаване.
За Ами TV съвсем скоро ще направим видео, така че следвайте новините в канала. А пък за семейство Лоран имаме цели 2 видеа. Едното е за заклинанието, 3 части, което може да видите горе вдясно, а другото е за Анабел, което също може да видите горе вдясно. И двете са доста страховити, така че не пропускайте да ги видите. Семейство Лоран твърдят, че са разследвали над 10 000 паранормални случая. Някои от тях са вдъхновили филми на ужасите като Ужасът в Амитивил, Анабел, Заклинанието 2, както и Заклинанието 3 и разбира се монахинята. Срещата с Валак се е случила през 70-те години на миналия век в обладаната духове църква Борле в Южна Англия. Говорило се, че нощем камбаните звънят сами. Непрекъснато се случвали зловещи паранормални явления, а по стените редовно се появявали странни надписи. Имало една стара снимка, която е заснета на гробището на църквата, за която се твърди, че е заснет призрак. Но въпреки това не може да се разбере дали това е истина. Датата на снимката не е ясна, но явно не е взета от семейството, а доста по-рано. Между другото, през 1939 година къщата на свещеника била опожарена, именно малко преди това се смятало, че тя била обитавана от много духове. Когато разследвали случая с Валак, семейство Лоран поканили с тях един фотограф, който за да заснеме разни моменти от къщата. На снимките те забелязали странни петна и силуети. Щом Ети Лорейн влезнали в църквата около полунощ, Лорейн усетила присъствието на духа. Малко по-късно фотографа успял да улови духа как се движи, по-точно неговия силует. Според легендата, духът е бил на една монахиня, която е била погребана именно в стените на храма. Била е оставена няколко века там. Тя била наказана, тъй като имала интимни отношения с монах. Интересно. Срещата с него е била на гробището на църквата в полунощ. Не е била засегната или нападната, но срещата очевидно не е била приятна. Във филма, ако случайно сте го гледали, бихте забелязали, че демона има пълна промяна. Навярно, това е решение на сценаристите. Разбира се, има и друга версия за страховитата монахиня. През 2005 година свещеник в румънския православен манастир Тануко в Румъния на име Даниел Петре Корогиано убива млад еноряш. Според свещеника, жената е била обладана от сатана, защото понякога се държала странно. Тя се смеяла шумно и крещяла. Така той и други монахини решават, че е необходимо да се проведе екзорсизъм. Жената не оцелява, а по-късно става ясно, че жертвата страда от шизофрения. Свещеникът и монахините са признати за виновни. Дълго време са затворени, но не признават вината си. Истинската Лорейн е разказвала, че е видяла спектрална форма на същество, което завършва с човешка фигура с качулка. Изборът на сценариста е да направи монахиня, за да тества вярването на Лорейн в църквата. Идеята да използва тази визия, която да напада през вярата, позволява на Холивуд да създаде и напълно самостоятелен филм, този път изцяло самостоятелен за него. И въпреки някои несъответствия, Валак ще продължава да плаши малки и големи. Машинки, това беше края. За нас е наистина много готино да правим клипчета относно заклинанието и като цяло тази свързана тема. Не забравяйте, че скоро също ще направим и клип за Амитивил. И също така и за Плачещата жена, тъй като тази поредица наистина е доста страховита и интересна. И наистина, ако случайно сте ги пропуснали филмите и изгледайте ги, тъй като ние просто ви казваме някои от най-основните неща и то реално основно истинските истории. Но друго е да видите режисьорската версия. А иначе, ако сте пропуснали да видите клипа ни за Анабел, върнете се да го направите. Това беше от нас. Надяваме се епизод да ви е харесал и ако имате идеи за други мистериозни видеа, споделяйте ни ги. И отново, ако ви харесва това, което правим, по един лайк, изключително много ще ни мотивира да продължаваме с все по-интересните видеа, както и с абонамента за канала. До нови срещи! Чао, чао!